Добре дошли в кухнята на Edenred. Готови ли сте да видите как се готви магията? Ние сме Edenred, а продуктите ни са като супер храни за мотивация в офиса. Искате да осигурите обяд на служителите си? Електронните ваучери за храна са решението за вас. Нашите подаръчни решения са вашия доверен партньор. А числата говорят сами по себе си. Над 5800 компании ни се довериха. Над 320 000 служители в цялата страна ползват продуктите на Edenred в над 13 000 търговски обекта. Представете си това, колко доволни служители са. Може би се питате кой стои зад всичко това. Нека ви запознаем с хората, които движат Edenred напред. Продуктовият ни екип. Гръбнакът зад всяка функционалност. Те не просто мислят за бъдещето. Те го проектират. От идея до реалност, всяка функция минава през нас. Работим с визия, скорост и понякога 3 кафета едно след друго. Това са супергероите на Edenred. Екипът по продажби. Ние не просто предлагаме ваучери, ние помагаме компаниите да открият реалната стойност за тях. Мотивирани служители, по-добра култура, по-ефективно управление. И да, имаме умение да убеждаваме не само с думи, но и с усмивка. Може би си питате кой се грижи картите и ваучерите да стигнат на време до всички служители. С моя екип сме като отбор коледни елфи, само че вместо подаръци подготвяме и изпращаме хиляди ваучери и карти. И ето кой се грижи да има къде да харчите своите ваучери. Нашата роля е да направим живота на крайния потребител по-лесен, като разширяваме мрежата ни от търговски обекти. Повече партньори, повече възможности. Просто уравнение. Тук са се събрали всички, които се грижат за нашите потребители и клиенти. Те знаят отговора на всеки важен проблем. Какво ни отличава спокойствието в хаоса? Защото при нас клиента не просто получава решение на проблема си, получава внимание. А доброто обслужване е като добрия обяд, запомня се. А няма ли да представиш маркетинг отдел? Дано се държат прилично. Ето ги и маркетинг магиосниците ни. Креативност, стратегия и лек творчески безпорядък. Така работим ние. За нас комуникацията не е просто съдържание, а преживяване. А и нека си признаем, понякога най-добрите идеи идват между шегите и поредната чаша кафе. Edenred. Повече от 20 години иновации, повече от 20 години подкрепа за бизнеса и хората в него. Не сме просто оператор на ваучери за храна. Ние сме вашия партньор в ежедневието.